Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, какво ще се случи сега и какво ще бъда аз? Crewmate! Ама разбира се, отивам да оправя веднага тока, защото сега ще го спрат. И ще се умре. Аз нямам нищо в дропшипа, така че няма да се връщам нататъка. Ангеле, не ме убивай! Добре, оправихме тока. Ооо! Фоксе! Не, чакайте, не ме вотвайте веднага. Ако ме вотвате веднага, ще ви... Мокни да се разкажа! Аз ви гарантирам, че ще вотна веднага, Фоксе. Мокни! Дай да изкажа нещо, не вотвайте веднага. Буквално влязох вътре, тялото падаше, не го ли видяхте? Как ще го убия, като тялото падаше, докато излизахме? Чакай! Дори не успях аз да го репортна. Май е прав, Фоксе. Да, аз мисля, че е прав. Тялото падаше в момента, в който го репортнахме. Да, мисля, че е прав. Кой лъжа, аз признайте. Васит. Аз оправих тока! Значи, къде е Алекс? Къде е Алекс? Сашко точно ще я да питам. Сашенце! Абе, Сашко е в притубата бе с Адро, сме тримата. Той е верно. Ами... Значи, Адро, Куцака и Алекс са клира за този кил заедно с мен, Ангел и Васето. Което става само крадеца, който... Доминик, също. Фокс. Доминок ако не говори, бих повярвал, че Савка. Бих повярвал, че крадеца или елча направо. Фокс, ако ме натопиш, ще те напсувам много яко. Да знаеш. Не натопя никой. Фокс, ти ключ въртя ли? А, да, монстър, отидох, завъртя го и след това те гледах и тебе и го въртях с тебе. Въртял си го с него, добре. Правилен отговор, Фокс. Еми... Не. Фокса не. Еми... Ти подкрай си сигурен, че не бе. Може да е той просто да не е той за убийството. Не, тялото наистина падна, когато излязохме. Може да е Фокса и Васето. Човек, Ангел беше с нас! Ангел беше с нас, тъпли си! Ангел е на 100% клир, двамата бяха на лайтс. Буквално аз точно стигнах до тях, тръгнахме да излизаме и трупа палча. Да, Ангел е чист за цялата игра. Крадеца, Белчо и Доминок може би? Върху тях са... Не, Доминука не е. Добре, скипваме, ама някакъв със върху тях все пак. А защо не е Доминука? Доминука не е със. Милия Фокс. Елчо и Доминук са ми най-така. Така... Аз сега... Тук... Имам да слайпна картичка. И това. Като стоим далеч от тези двамата. Това обаче изобщо не изключва Фокса като импостър. Въпреки, че дойде да оправи тока. О, гадно. Нямам тука таск. Не! Лепка такава! Разкарай се от мене и моля ти се не ме убивай. Фокс, бъди добър. Фокс и... Някои останаха заедно. Така. Оправяме тока. Фокса и Ангел. Куцака е тук. Аз отивам на О2. Добре, Куцака, Ангел е клиър, щом не е убил Фокса. Фокса би трябвало да е клиър. Добре, свалям тук. Някой май остана с мен. Ангел продължи надолу. Добре. Най-вероятно е станало убийство обаче. Вей, 3 часа. Кво остана тука, бе, маняци? 15 човека. Добре, изхвърлих букука. Нека отидем и да видим какво се случва на Vitals. А Фокса, не знам дали трябва да ме притеснява това негово ходене. Моля ти се, не ме убивай. Моля ти се. Няма убийство, добре. Всичко е файн. Еми, ела към спесимен. Добре. Куцака наблюдава, че аз и Фокс отиваме в спесимен. Ай, той влезе, добре. И сега са те двамата. Ох. Не дейте, моля ви се. Има някакъв шанс. Така. И това ще отнеме цяла вечност. Айде по-бързо. Поне е лесен патинга.
Така. И това. И все още не е станал кил. Айде. Или поне не е репортното тяло. Охо, тука влиза някой. Интересно. Бързо, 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 бързо да видим. Пс. Напръскани хубаво. Аз нямам такова, нямам скан. Какво се бутам? Тук да направим температурите. Минус 15, вей какъв студ само. Штрак, и аз съм почти готов. Мисля, че монстъра е единия, защото не съм го видял никъде ядро. Имам някакво такова предчувствие. Нека видим какво става. А, никой не е умрял. Интересно. О, не, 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 не искам да седя близо до вас. Не искам да седя близо до вас. Не, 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 не. Добре. What? Фокс? А, така. Да, аз бях за тебе. Мисля, да виждаш ли? Ама, аз те видях, ама си тръгнал трупа. Слушайте, буквално клопа стана за последните 2 секунди, така че или е Васето. Не, Васето сигурност не е през цялото време. Фокса два пъти така да се разминява. Ясно да клива, брат. Какво да направя? Така, не, слушайте, не е Васето, нито Фокса, не е нито Васето, нито Васето. А, Белчо, Белчо, ти какво направи като изгасна лайца? Между другото, Домино кумря. Крадеца е клир, защото се скана пред нас. Остава единствената опция Елчо от миналия рунд. А, всъщност... Имам важен въпрос. А, монстъра някой видя ли го да ходи към лаборатория миналия рунд? Да, крадеца ме видя. Крадец, веднага ме изчисти. Може да потвърдиш, че монстъра беше към лаборатория миналия рунд? Първия рунд, крадец. Първия? Тръгнахме заедно с теб и ти, ти като ме видя, се отдръпна назад. Бяхме един вдруг. Там на 100% сигурен. Значи, Белчо, какво направи като изгад? Чакай, чакай, чакай. Имам скан, добре, най-лесно, имам скан. Какво стана след... Какво стана след като изгасна лайт, Елчо? Аз ходя към лайт. В момента съм до communications. А... някой да те е виждал... някой да те е виждал през пътя? Брат, тъмно е. Не, не, преди това, преди това, път, па, през, какъв ти е шпатинга? С вас. А преди това, с кой се засича през целия рунд? Аз го видях няколко пъти на камери. Засича. Ама какво говориме? Реално, ако крадеца може да клирне монстъра, крадеца скан напред нас. Не съм на 100% сигурен. Аз имам скан, пак ви казвам. Аз имам скан, аз имам скан, да знаеш. Един въпрос, кои бяха двамата в О2? В началото ли? Не, преди 10 секунди може би. Аз мисля, че бях в О2. Само, да, само да кажа, мисля, че Фокса ме използва като алиби и току-що изгаси тока и го уби. Васе, Васе, Васе. Фокс! Яде ли ми се, Брауни? Фокс! Само да кажа... Само да кажа... Бяхме... Залагам си, залагам си двете топки, разбираш ли си? Е, добре, ти си ги дължи, ама буквално, буквално Доминок се качи и точно където се качи, аз избягах и го оставих с теб. И се връщам, има тяло. Добре, а или, или импоста... Добре, тогава, защо... Не, защо... Кажи ми, кажи ми, не, кажи ми, как не си видял кой го уби, като ти се забави достатъчно го... така, че да го убиш. Не, вярно, чуй ме, напротив, не съм се забавил, напротив. Има дилей, ти не ме виждаш, аз те виждах през цялото време, но само мога... Много ясно било, че е светло. Не мисля, че има дилей. Знаеш, кога аз съм склонен да вярвам за това на Васил. Yes. Добре, окей, кикнете ме. Елчо е единствената възможност за импостър, за единият импостър. Казвам ви го на 100%. А защо тогава не стана? Няма, няма да се оправя по друг начин. Нямам какво да кажа. Виждахте през цялото време, ти си клир. Няма... Добре, аз, да кикнем... аз обаче мисля да не кикваме никой. Буквално кикнете Елчо или скипнете, не. Изберете. Не, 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 викам... скипнем, няма да кикнем. Аз и също искам да кажа още нещо. Моля, спрете да стоите 4 човека. Аз съм с Васето през цялото време. Това не означава, че човека трябва да е залепен за нас и Ангел. Защо се залепяте за нас? Кой залепя за тази, аз бягам от вас? Ами, аз добре, не знам защо смятате код за защита. Ще при нас. Ими, не знам, не знам, просто... при вас на бичи. Ами, не го прави, защото... Доста интересно. Казали сме да играме с двама човека на едно място, нека го правим. Фокса е, Фокса е, Фокса е. Той го уби. Фокса го уби и след това ще се опита да ме убие или ще ме използва като алиби, за да му спечели играта. Я да видя. А, не, дойде той. Прави се на глава, не знам. Или импостърите са слаби, или Фокса...
Или Фокс е много гламав. Не знам. Аз съм готов с тасковете. Сега го оставих и най-вероятно ще стане дабл кил. Ако той не умре... Горе на лаборатория, в weapons... това му е долу. Аз съм го репортнал долу. Добре, интересно. Мислих си, че тялото е било горе. Нещо мигна на лаборатория. Нещо мигна в тока. Всички са живи. А! Разкарай се от тука! Разкарай се от мен! Ще го натисна! Адро, тръгна надолу. Фокса ми изкара къла. Ох, моля ти се, не ме убивай. О, не. Сега ще умра. Адро май тръгна надолу. Да търси някой в спесимен. Лаборатория и в офис има някой. Ох, чайте да мина от тази страна. Така. А! Това е фейк, Фокс. Знаете ли какво не ми показва? Въй, така. Въй, човек, помислих, че си фейк! Помислих, че си фейк и викам не! Далеч! Далеч! Значи... А между другото, чай, само имам един въпрос извън темата. Васе, през цялото време ли стоя в офис и обикаляш, така че не те виждам? А, да, аз съм готов с тасковете и обикалям в офис и се крия под маси и стълби столове. Цял рунд те търся и два пъти те намерих само в офис и двата пъти, като ме виждаше, тръгваше нагоре към бутона. Значи, и стойте малко. Дайте да изчистим 4 човека на 100%. Виж, Крадеца, 100%. Ангел, аз и Адро сме на 100% чисти. Добре, окей, okay. Васето също е на 100% кил. Просто, или ако вярвате на безумната тема, че аз направих кил, ме кикнете или кикнете Елчо. Толкова съм сигурен, че Елчо е един импостер. Имаме въпрос. Когато се сканваш, другите хора по време на скана, виждат ли скана или не? Не, да. не мога да виждам. Самия скан не го виждат, но виждат страната. Значи, щом няма убийства, Крадеца... съм склонен да вярвам на Фокса, чакай, тъй като пък Фокса няма да остави така играта. И няма да си натисна бутон, поне ще убия тебе. Това ти казвам. Сега, ако беше Фокса... Няма никакви килове. Фокса се опитва да се изчисти след последните два... Или другия импостър, не знам. Не, разказвам ви, ако вярвате, че съм аз, кикнете ме мен. Според мен е колко, кой колко тасков има? Аз нямам повече. Един таск. Ти знаеш, че аз по принцип не правя. Монстъре, защо се туташ? Фокс, ти колко имаш? Поне 6-7. Аз не съм направил. Останаха ми лесните сканове. Аз имам два таска. Просто кикнете един импостър. Не. Със сигурност не е, Алекс. Дайте скип. Не знам кой може да е другия импостър. Ще минеме с таскове, то не е толкова. Е, бабате, с таскове ли ще печелиме? Бах ти кринджа, не? Не, така е кринч. Импостърите врата да се активират. Буквално само си губим врата. Белчо, ако си импостър, искам да има този рунт убийство. Поне едно. Тебе, добре. Значи... Аз мисля да ходя с Коцио. Фокс, разкари се от мене. Фокс е Елчо, не. Фокс, разкари се от мен! О, няма да се разберем така. О, не. Не, разкари се от мене! Той иска да ме закара нагоре. Някой да вентне, няма... Адро, Фокса се още ме преследва. Не искам да умирам, аз съм си свършил всички таскове. Край, умрях. Фокса замина надолу. Адро, ей, сега стана дабл кил. Разкарайте се, бе! Помощ! Няма да се разберем така.
Как ме гонят и двамата? Плашещо е. А, отивам да натисна бутона, хич не ме интересува. А Сашко, пази ме! О не, тия двамата са. Само не и аз. На Сашко кръченцата потропват. Фокса, къде отиде Сашко? Оу, честита нова година! Welcome! Ангел и монстъра, кой го е убил пред тебе? Белчо. Чакай, пред кой? Чакай да питам пред кой. Адро, пред тебе. Значи другият импостър е Куцака. Лесно, крадеца е на 100%. Това беше ново кил, нали? Значи аз... Брат. Фокс, аз съм в момента на тока и буквално го правих. Добре, има шанс да не си ти. Въпросът е, че Елчо е със сигурност един, както и повторям от 3 рунда на сам. Ще играта казах, ще убия монстъра. Какъв е шанса не си да го убия, брат? Голям. Вече ставаме малко. Винаги ставате. Не сте прави. Как къде? Прави сме, не се притесняй. Със сигурност си един, въпросът е, че не знам кой е другия. Къде деца и въсвет са клият. На Фокса му вярвайте, той наистина не е. Някой не се е мютнал. Куцака ядро, дали не са те двамата? Гледай го как ходи по мен. Здравей, Сашко. Крадеца не е. Еми, или Куцака ядро, или само единия. Сашко. О, Фоксче. О, Фоксче. Ела да видим Vitals. Бързо. Айде. Адро? Адро и коцката. Стой далеч. Ела... не! Далеч от мен е ти. Ти далеч от мен. А, добре, Фокса е с мен. Ела. Няма кил. Някой обаче не си прави тасковете. Няма да го натисна. Как ме гони? Коцио! Ох, притесняват ме. О, честита нова година! Така. Няма да го натисна! Може ли да попитам защо никой не си довършва тасковете? Защото Фокс има таскове и само той има таскове и не го чакаме! А защо обикаляш из целия мап и... Защото се опитвам да ви накарам да... Просто нека кикнеме някой. Ама защо? Защо чакаме да победим с таскове? Просто значи, така е така. Чуйте! Адро е клир, защото кикна един импостър. А, крадеца се сканира пред мен, Васето и Куцака. А, Васето аз нямам скан, не мога да не мога да затвърдя. Пред мен, ама го убиха. Ама, Васе, буквално крадеца се мръдна по начина, по който се мърда килъра. Не гледах, съжалявам. Което остава единствени опции Куцака и Алекс.
Алекс по принцип убива прекалено тежко. Някой е килен, да, много пасив. Аз ли да ти кажа или Адро ще ти кажа? Какво? Да му казвам. Че вентах пред Адро. А, да, сори, че мато това беше отдавна. Аз забравя. Да, да, което за чачки по мето. Чакай малко, чакай малко. Добре. Кой е, кой е там специалиста? Дет може да вентва? А, Сашко. Аз. А, кой е с Vitals? Мъртъв е най-вероятно. Явно е мъртъв. Доста възможно. Той е за шейпшифт. Добре, аз съм за Vitals. Значи, не знам. Не знам, аз вотна Коцяка. Ако не е, ще отида си прата с която. Буквално, ако не е Коцяка, ще отида. Аха, ако не е! Да. Ако не е Коцяка, значи Алекс, така че. Ако не е Коцяка, да бе! Добре, бе! Добре, бе! Айде! А, то е невъзможно, От пет рунда знам кои са импостерите. Коцяка ходи в някаква пълна стъкня, човек. Джиджи. Аз и монстра. Е, ви прекалявате, наистина. Така, сега ще направя това, което преди не направих. Така. Добре. Камери. Въй, дали ще се справим този път? Нека видим. Фокс излезе, добре. Трябва някъде да шейпшифтна. Тъмън се махнах от камерите! Може ли да оставите да играя? Чай, Крадец, ти не беш ли заедно с Васето и още някой в... Значи сега. Къде тялото? Има един човек до тялото. Да, кой е? Кой човек? Аз. Кой? Какво? Кой е там? Правиш там. Да, чакайте, чакайте. Преди да питаш Доминик каквото идея аз мога да го изчистя. Бях на Vitals, видях, че е мъртъв и Доминик беше на Vitals с мене. Доминик. Аз го търсих. Къде Доминик е не го уби. Къде е Кила? Кила е над Communications. Чакай, ти ли точно отиваше нагоре към Communications? Не. Значи, Фокса! Фокс, ти къде беше? Значи точен патинг. Ой, е кашкочил! Тук що видяхме жълто някой да ходи над комуникейшн и явно това си бил ти, Крадец. Но въпросът е, аз бях в електрика от вас. Фокс, тук ли... стои излога. Над комуникейшнс, там ли е трупа? Това те питам. Аз съм от комуникейшнс, не е вярно. Аз ще се напикая по-бързо да приключваме тази игра. Добре, аз нали бях в електрика, отидох надолу и отидох надясно след това и сега съм точно в дясно на Communications и някой вървеше нагоре. Аз, това съм бил аз. А, окей, добре. Не знам, Доминик и Фокс са ми много, много... Добре. Доминок, кришка, извиняй. Значи, Доминок е бил точно от трупа. И монстъра оклюрва... А, чакай, на камерата виждаш ли се, защото аз на камерата не видях нищо от има труп. Там няма камера. Добре. Ама аз така не разбрах къде точно е. Над комуникейшн след трупа? Цак. Точно. Абе, в ъгъла на комуникейшн. Десния ъгъл на комуникейшн. Вътре! Ако беше извън комуникейшн, аз съм извън комуникейшн. Не. Ето, отвънка. От външната страна. Фокс, тебе ти видях как излизаш от О2-то там долу. Да. Излязох от О2, отидох надясно. Буквално в момента съм между weapons и communication, ходейки нагоре. И видях някой точно в края на екрана ми, буквално на вижена ми, да ходи нагоре. Фокса и Доминок, да знаете. Добре, изчакай, дай да питаме и други хора. Един от двамата че е или двамата. Какво да питате? Вие не спирате да говорите, батник. Какво да питате? Той също нещо говорим. Добре, Ангеле, кажи си нещо там, какво ти можеш да кажеш. Не. Аз искам да кажа, че Сашко и Коцяка за Торо, за Токтил са чисти. Добре. Това остава Доминок. За мен монстър е чист. Бяхме двамата. Благодаря, за мен да беше Доминок. Добре, монстре, щом не е Доминок, от на колко време е Кила? Казваш, че сте го видяли. Доста в началото е Кила. Кила е от началото. От началото. What? От самото начало. Бях там и го видях. Еми скип тогава. Еми скип. Някой значи го е заклал и си е тръгнал. Бяхме аз, Крадеца и Фокса сами. В такъв случай Васето може да кирне мен и Крадеца. Крадеца, да. Добре, ето. Еми, добре, значи, кой е с? Ми,
Всеки на който му е със. Нямам представа! Да, всеки с неговите мисли, не знам. Да. Вей. Така, опа. Тук имам да свържа жички. Дайте да се полигавим с Фокса. И... Накъде? Какво затваря монстъра, бре? Тук долу. Тук долу, ела. Чакайте това да го налея. Той ще се върна ли? Ела, ела, Фокс, ела. Ела. Чао, Фокс. Добре. Супер! Минус един малък Фокс. Красота, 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 красота. Така. Здравей, Доминок. Ела насам. Ще вентваш ли? Така, станах на ангелчо, аз направих 2 кила и ще аншифтнем. Така, идваме насам. О, слава бол, лели има 3 мъртви. Майко мила! 3 мъртви. А, така, първо, монстре, откъде дойде? Веднага искам да знам откъде дойде. От лаборатория разминах се с Сашко и Ангел. А, добре, от сега ви казвам, Сашко и Ангел са клиер, а Васил и монстра са двответе скоро монстра. Чакай, чакай, ти нормален ли си, бе? Чакай, чакай сега. Първо ми кажи защо, Коце. Защото и двата рунда Ангел и Сашко са клиер, първо волтвайте монстъра, после волтваме Васил. Окей, ама... Аз съм буквално цялата игра в Спесимен. Не съм мръднал там. Тук още ми казваш от лаборатория, бе. Още съм в лаборатория. От лаборатория минах, влязах в Спесимен, да. И само в Спесимен. Кога ще направим кила? Не ми се обяснявайте. Сме в началото се разминахме. Не ми се обяснявайте, Василий, монстре, вълпайте. Аз предлагам да отидем до Бургас и това да го удавим някъде. Ама... Ангеле, за кой гласува? Давай, вълпай. Сашко? Те го слушат, бате. Ама аз дори не съм. Ти за кой гласува? За монстъра. Аз съм с Ангел целия рунд. Екзакт. А Коцака? Коцака беше през цялото време около нас. Общо взето, постоянно да. Общо взето сте били стъкнати. Не бе, не е вярно. Миналата игра се засекахме в лаборатория, тая игра се засекахме в Спайсмен. Спейсмен. Няма какво да кажа. Не сте стъкнали, Василя. Sorry for that. Бързо на таймера. Те ходят са заедно всички. Малки мизерници. Малки мизерници. Не! Ела тука! Ангеле? Няма Ангеле, аз съм децата рута с него! Няма Ангеле! Няма Ангеле! Ангеле! Няма Ангеле! Има! Той се прави скана пред мене два пъти! Нещо се объркала! Очилата си издухай хубаво! Значи дъхни им, чакай, преди да гласуваш! Преди да гласуваш! Така ли се гласува? Затова държавата ни е на това ДРЖ! Слушаш някакъв кадец, който лъже! Как знаеш, че го убиеш? Пича се спъра в камък и умря пред мен! Кълна се! Чакай сега, ще ще ме замислиш, ако беше убил Ангел. Вкуса ли беше?
Обаче, що му бе куцака начин? Не бе, той се спънал и пред мене и умря бе, пич! Да, да. Спъна се от камера. Държи бъдко за себе си. Не, вие сте нереални, значи аз правя и бати. Двойки не могат да ходят заедно. Един клиър, нали, една двойка и губим играта. Ама това ти казвам, брат, аз направих бати добрата игра и стрепах ги като... Човеки, аз просто... Цялата игра с първия микъл беше толкова чист. Човек! Къде се беше чест скил, докато да, не забиха пряка причина да го намерят? Ама не, абсолютно си е нормално до двама човека. Ама не, ма ни дори сме... Не е нормално до двама човека. Ама двама човека и изведнъж трети ги клирва, дето са ходили не, заедно. Не, просто... Не сме ходили заедно. Просто два пъти или три пъти се разменихме с него. Не брат, дори двама да са и те, когато всеки рунд е заедно, то е ясно, че не са те. Така, крилмейт съм отново и нямам отново роли. Страхотно. Бързо тока да оправим, бързо тока да оправим. Опала. Страк, само две бутончета бяха. Май не посмяха да убият. Сега ако е Фокса, 100% ще ми тегли ножа. 100%. О, вау! Не, Фокса не мога да повярвам! Among Us, но Фокса не е убиец. Еха! Добре, добре. Ай, шит. Това се случва веднъж на не знам колко време. Е, чакай, де! Таск човек да не си оправи. Сега какво стана? Пак ли аз ще го оправям? Явно. Ще съм електричар този рунд. А къде отиде малкият Фокс? Ето го. Ела да видим за кил, евентуално тук няма. Ей! Браво! Къде? Оу! Оу, дабл кил. Това е лошо. Край си, къде изчезна? Не е дабл кил. Не е дабл кил, да. Буквално, буквално отидах към админа. Ти беше... Чекай, да изгубих. А къде тялото? Чакайте, кой труп репортнахте? Този черни. Елчо. Да. Значи, мога да клирна Фокса. Елчо го видях около weapons. Въсът е на 100% клир до края на играта. И Фокса, защото, слушайте, първия рунд изгасиха тока, аз го оправих, имах двата таска горе с ключа и корабчето и Фокса не ме уби. Което... Да, аз даже, аз буквално дойдох при тебе нагоре и си към, буквално сега ако ме убиеш. Добре, значи, ще я да попитам дали някой е виждал Адро, не знам всъщност кога да кажа. Нямам представа. Аз... А, къде е кила? Значи, Белчо го видях последно около weapons. Къде е Кила? Кила е преди лаборатория отляво на Мейза. Фокса, ти какво направи сега, докато беше изгасен тока? Сторидж беше с затворени врати, отворих ги, влязох да видя дали има труп и се върнах при тебе на лайца. Това е. Добре, аз не искам. Да клиера на крадеца, ни бяхме двамата спейсимен. Аз съм в О2. Ти си в О2 сам, няма как да... Не, сам съм, просто ги казвам къде съм. А, чай, кои са заедно? Нямаше да бързам да го кажа. Кой друг е заедно с някой? Аз опитам да не хора с никой. Аз съм сам. Къде е Доминок? Ами, някой... точно до вента под електрикал. А, ма ще ша вента ще ли? Отвън. Кой вент? Електрикал до оградата. Добре, къде е в твоето убийство? Има ли някой заедно с друг? Не знам, откъде знам. Чакай, ако я не видя да се качваме нагоре? Брат, аз съм с Куцака в Спейсимен. Имаше още един в лаборатория над нас. Домино, кога не видя да се качваме нагоре? Еми, като отидах пред електрика, под електрика от тъмън тока се пускай и виждам някаква сянка, се качва нагоре. А кой си видял там? Не. Коя сянка? А, не знам за цвят, не знам, просто видях някой как се качва. Някой? Да, това бях аз, Фокса! Излиза от електрика, да, някой. Може да е бил Фокса, защото е черен. Не, само беше вътре. А Сашко къде? Сторидж. Някой заедно ли е с някой, освен аз и Васето? Аз съм сам. Крадеца. Ти крадеца. Да, в Spaceman бяхме целия рунд. I miss is lonely. Добре. Ангел и Сашко... Wild Guess, Domino и Monster са, само казвам. Нещо защо аз? Защо аз? Айде кажи ми, Фокс. Да, вярвам в това. Добре, намирам си някоя дружка. Тихо. Чакай, че си пуснах Spotify на го. Какъв е шанса да се крадеца пак? А, Куцака. Крадеца и Куцака, imagine. Так,
чакам. Оле, тасковете ми колко са разхвърляни само. Въй. Така, прието. Няма къде да ходиш. Най-вероятно след малко ще изгасят тока. Здравей, ангеле. И аз имам да го наливам това. Те го изгасиха вече. Доста интересно. Да видим къде има хора. Аз се разминах с монстъра тук. Сторич двама. Добре. Да видим Vitals. Някой се е гътнал 100%. А, няма лад. Ами сега? Все още няма. Чудно. Все така да сте живи и здрави всички! На Electrical и Storage някой дебне май. Трябва да бъда внимателен. Здравей, Фокс, не ме убивай. Добре. Влизам на едно доста опасно място. Сега, ако някой влезе, съм мъртвец 100%. Опа, готово. Стана тя работата. Къде? Да, кои бяха? Ангел, думно. Чек. Къде е Кила? Къде е Кила, брат? Монстъра е единия. Ясно, към процента. Окей, в монстъра съм сигурен. В монстъра съм сигурна, обаче другия не съм сигурна кой беше, защото... Ама къде Кила, къде е Кила? На електрикар надолу към... Електрикал надолу към тунелчето, защото аз... Много интересно, защото аз съм в момента в офис. А, грешка, кипвайте го. Аз съм там от 30 секунди. И аз тук ще греша. Ама не може да се чекава всеки път задно. Ясно е това. Така, чакай малко. Кой може да е другия? Куцак, краде... сигурен си, че... Някакви шантавица... А, дабъл кюри. Може би крадеца да е бил. Не е един. Крадеца е другия. Би трябвало. Не, чакай, не съм знай кой. Не съм сигурна. Може и Васил да е между другото. Не съм. Има някакъв шанс да е Васил. За крадеца не мога съм Фокс. 100% сигурен. Само смей! Не, Васе, крадеца е според мене, но ако не той, има шанс да си ти. А, не, няма шанс да съм аз. Фокс, ти си идиот. Аз, човек, ти си идиот, аз ти казвам. Ако ме ти ми го казваш, е, като не. Познах, че си ти импостър, май. Никога не си познавал, аз съм импостър. Абе, гради скиквай монстъра и след това ще се разбере кой е... Добре, да. Аз, Фокса и Сашко сме клир, помнете ми думата. Да, затова съм съгласен. Защо крейцер да седи още? Тук що Куцака влезе при мен в офис. А, чакай, Алекс, дабл кил ли беше? Не, само един труп имаш. А кога е умрял другия? Чакай, кога е умрял другия? Преди колко време? Буквално отворих си Vitals, видях, че Ангел е умрял и в същия момент гледам монстъра и още някой как отиват да оправят реактора. И викам, чакай за всеки случай да слеза надолу и виждам трупа на Ангел. Кой труп на... трупа на Ангел, окей. Okay. В принцип, последно. Слушайте, последно... Значи има някакъв шанс да е Куцака. Да, не, има някакъв шанс да е крадеца. Тихо, слушайте. Последно като бях на камери, бяха Доминик, монстъра и крадец. Там и аз се тръгнах и отидох тук-що в офис. Буквално крадец. Добре, кикваме монстъра, след това кикваме крадеца. Не, не го кикваш, просто не го кикваш, просто ще чакаме да видим какво ще стане. Фокс, ти си глупак, аз не знаеш. Аре лепкай! Аре махи се! Аре! Ако лефта ще спече, няма да лефта. Не искаш да видим. Айде! 20 лева почнем да видиш. Ааа, не! Така. Сега какво правим? Бутон ли да... Фокс, стой с мен. Стой! Гадулка малка. То не че има... Ела! Ела бе! Къде я е убил? А всички са живи. Бре! Всички са живи, как така? Според мен това е тактически ход. Мале! Много градусите трябва да вдигна.
Сега Сашко ще умре. Стой, Фоксче. Ела да видим долу това. В админ 2-ма. Някой из шахтите. Тук в момента се надлъгваме. Опа! Фокса умря току-що. Нямам думи, нямам думи. А кой в момента е в Weapons? Аз съм в Weapons. Сашко? Аз съм Communications. А била ли си в Weapons преди това? Не. Куцак, ти кога беше в в Weapons? Само го ще искам да кажа, ти си... Млъкни, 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 млъкни. Коце? Пално сега съм в Weapons и току-що свърших таска. Еми, киквайте, крадеца. Чакай малко. Защо да съм аз? Защото няма кой друг. Буквално, буквално съм в лаборатория. Буквално съм в лаборатория. Не, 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 аз герах надбидява никой в лаборатория, пич. Как ще замири, че... Диамо в лаборатория. Значи ли Васето направи току-що 300 IQ Алекс веднага волтна? Не, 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 не. Васето е. Значи съм крадеца, ме обвинява е той. Чакай. Че Васе, не видя ли втория Shadow Fox? Не видя ли втория Shadow Fox? Не, аз си мислих, че това е един Fox. Буквално имаше втори Shadow Fox и исках да дойдеш с мен, за да го хванем. Еми, аз доставих да умреш малко. Знаеш, това беше давал кил моите. Не, бе, ва, чакай, кое е твоето бе, ти беше бързо. Еми, не знам, не съм видяла другия. Чович, направих 2 кила първия рун, ти къде, какво направи? Ти ми направи 2 кила. Да, е, да ги направих, аз той нищо направи. Значи монстъра се справил много добре. Монстъра се справил значи много добре. Добре. Аз и монстъра бях на косъм от спечелване. За жалост обаче той беше направил само едно убийство и малко не ни се получи. Но все пак беше доста готино. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.